Днеска съм на Шаново, четвъртък, приятен ден, само обълчета има. Няма никой, абсолютно никой. Взел съм спининга, взех един гол телескоп. Тук горе-долу на най-хубавите места, където ловят окли. Не съм бъркал за хранка си още. Това ще проверим да видим. Да похвърлим малко и за хищник нещо, ако се е завъртяло. Тук е малко по-усойно, обаче пък горе дух. Тук си е завет. Пък слънцето... А, то се позавъртяло. Ясно, защото оглеждах до сега. Как е, що има слънце тук, значи ще го бива. Дарете един лайк, да разпъвам Сергията, да видим тук дали ще успеем нещо да хванем. Това са горе-долу най-хубавите места за угли. Тази страна е мощчето. Има някой дълго облаче и надува. Те си личи поклоните. Една давият така. Дарете някой лайк. Пробвам на директния първо, преди да почвам да шляпам тук с тия блесни силикони. Видим дали има някаква риба. Най-вероятно се чува вятъра в микрофоните на камерата. Нямам подходяща стойка за директния. Сега ще увидя тук. Ще фърля малко без закранка, малко бяло черевче, да видим дали нещо ще дойде. По принцип тия са за укли и за кефали тия местенца. Нарочно не съм директно по дъното, малко по-нагоре. Е, това е на спининга. Точно съм преди баража. Предполагам се чува вятъра. Хубаво надува, тук е малко по-завете тази страна. Оставил съм директния и тук отпред дъното. Съвсем малко бял червей хвърлях, ако нещо ще идва, да идва. Ако не, ще остане за утре. Не съм гледал какво е времето.
съм сложил едно малко въблевче, двуделно. Хубава игра и прави. До сега с него имам само един костур. Овен. Не тук, на друго място. Много се вижда на камерата, но съвсем, съвсем приятничко. Ека ни. Ме е подарък от колегата от Ангел. Ето. Мята задницата. Точно като рибка го прави. Хубава играчка е. Само мисля, че беше някакво, ще го изложа. Не пазя опаковката. Така като са води. Точно като някаква изгърбена рибка. Свелих размера на силикона. Още по-маничък да сложа, ако нещо се изложи. Тия по-големите, дето са около 7 см, 8 няма шанс. Тук ще ги пусна сега под дъното. Тия са мънички. Мисля, че бяха 3 или 3,5 грама глави. Ще нещо. Въдица не става много да ги води хубаво, защото ушки ме я водяха 3,15, обаче най-хубаво 10-12 грама. Някъде там най-добре ги води. Докато се хваля колко хубаво го водя по дъното и закачи. И сега се опитвам по някакъв начин. Ще скъса малко силикончел. Се получава. Данирли, какво закачих там? Начало помислях, че нещо. А, тази остра кука. Няма. Ще го късам. Сиди. Трябва да ходя до колата да правя повод после. Тук не нося силикончета. Излезна е. Това не ме повярвам. Направо щупи куката. Браво. Е гати. Чудото. Ама къде е? Силикона. Да, щупило куката. Браво е. Дръжлива работа. Пак не скъсах. Това е много добре. Еми, аз ще сложим друг силикон. Не, къде са? Мънички силикончета. Имам още. Тук имаме и от тези. Абсолютно същото. С малката кукичка. Те някои са нахапани, вече са ползвани доста пъти. И това е. Това ще видим. Пуснах по дъното. Е, опашки има някакви останали. Защо? Да сложим и това. Това ми е доста любим, да видим с него какво ще излезне. Прибираме този боец. Така.
Вятърът стана почти ураганен. Няма да мога да пусна дрона. Ще пробваме тук и ето бая студеничко. Тук на цепа на якито. Вижда за какво става. Времето рязко се промени. Начало не беше така. Тук дали изобщо мога да направя някаква... Ще мога да направя някаква проводка дори. Не отказах се да вадя фидера. Много надува. Той за водени няма да става много. Няма да стане и заводени от тази страна. Доста силен вятър. Поставя за мятър. Вятъра стана все още и още по-силен. А право на пориви, дори и за дрона няма да стане да пусна. Тук правя последно някаква разходка. Това вече е наранено, това силикон трябва да го сменям. И флуорокарбона и той тук е наранен. Това е. Там от другата страна има едни хора, които ловят. Тук е плитко. Я да пробвам да страна да им как. Опитва да го издуха. Тя е на топло. Почва от това. Само здраве. Трябва да се запиша днес. О, поне направихме една разходка. Малко извън града. И така. Приятно гледане. До ново следващия клип да има. Да покажем да може да се хвани някоя друга рибка. А за сега ще е така. Дува, излезнаха и вълнички. Ако нещо успея да се скрия с видера, мисля, че ще е възможно. Това е от мен.